Всички живеем в дом, който е в някое село или град, а те са в някоя страна на нашата планета. Но кой ги е направил? Откъде са се взели цветята, дърветата, птиците? Цялата тази красота? Кой е създал Слънцето, Луната, звездите? Всичко това е направил Бог. А някога не е имало нищо. Само Бог съществува. И Той е решил да сътвори света. Бог сътворил небето и земята, но тя била тъмна и пуста. Тогава Бог каза да бъде светлина и се появила светлина. И Бог разделя светлината от тъмнината. Светлината нарече ден, а тъмнината нощ. Това било първият ден на сътворението. Цялата земя била покрита с вода. Бог създава небето над водата, що покривала земята и изпълнил това небе с част от водата, а това са облаци. Така преминал вторият ден на сътворение. Бог събрал водата така, че се явила и суша. Сушата Бог нарекал земя, а събраната вода – морета и океани. Бог създал тревите, цветята, дърветата, всичката растителност, която покрива земята. С това завършил третия ден. Бог създал Слънцето, за да свети през земята. Създал Луната. Създал също и многобройните звезди. Така преминал четвъртият ден на сътворението. Бог създал рибите, които да изпълват моретата. Създал и влечуги, а така също и птиците, които да летят по небето. Всичко това се случило в петия ден. Вече имало риби, които браздели моретата, птици, които се носели в небето. Бог създал всякакви животни да обитават сушата. След като създал животните, Бог сътворил още нещо в шестия ден. Но това, деца, ще научим в следващия урок.